и безправието. Той дълго мислял и решил да напусне манастира и да тръгне по пътищата на България. Родил се в Карлово през юли 1837 година. Завършил килийното училище в родния си град. С трето отделение с отличие. Продължил образованието си класното училище в Стара Загора. В 1852 година става послушник при Войчо си Василий. 4 години по-късно приема монашеското звание Игнатий, а истинското му име е Васил Иванов Кунчев Левски. Манастирът тесен за моята душа. Кога човек дойде тук да се покае, трябва да забрави за греховния мир, да бяга от съблазни и да търси мир. Моята съвест инак днеска ми говори. Това расо черно, що носи отгоре, не ми помирява из тия небеса. И когато в храма дигна си гласа, хим да пее Богу, да получи рая, мисля, че той слуша тия, що ли дарят. И моята молитва се губи кът дин, и Господ сърдит си затуля ухото. Имало е в нашата история тежки дни и трудни времена, и герои имало е хиляди, за един ще пеем не сега, за един ще пеем не сега. Левски апостоле, чист, добър, човечен, Левски апостоле, не за тебе с обич пеем. За отечеството си работя, байо, кажи ти твоите и аз моите кривини, па да се поправим и да вървиме всички заедно. Да, ама не. Той от уния, дете с уния. Всичко се състои от нашите задружни усилия. Да, ама имаме над 100 партии и никога не сме били толкова разделени. Аз съм се посветил на отечеството си. Жертвам се за освобождението му, а не да бъда кой знае какъв. А сега ще чуеш гръмко. Аз го направих! Или каквото е трябвало да се направи, аз съм го направил! Нашето драгоценно отечество се нуждае от достойни хора, които да го водят по пътя на благоденствието. Така, щото да бъдем равни на другите европейски народи. Да, апостоле, има достойни и гениални даже, но около тях е пълно с шарлатани и агресори. Истински водач ни трябва. Нам не ни трябва цар. Ако ще имаме цар, той сега си имаме султан. Ех, апостоле, стотици години минаха, но все някой пак се държи като падияр. И после ще претендира, че живее в република. Дори ще се намери някой да каже: над мен е само небе и Господ. Дела трябват, а не думи. Заплата! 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 Заплата, ама първо трябва работа, данъци, осигуровки и тъй нататък, и тъй нататък. Времето е в нас и ние сме във времето. Така е. Много време мина. Ама 2 милиона българи тръгнаха по чужбина. Историята няма да прикачи заслугите ми други му. Не, апостоле, те перчим по празници, със заслугите си те перчим. Покачили са ти портрета на стените, но с гръб, за да не те гледат в очите. Не си очаквал, апостоле, че и до днес Баши Бузук може да шете из България. Баши Бузук пред телевизора, пред компютъра, пред най-голямата трибуна, иронично усмихнат ви и мили. Разбрали сега, апостоле, езикът ми се усука като килифански гайдан. Все едно живеем. Не,
За робство да не помисляме и за владичество не. Твоята звезда свети с неокатваща светлина, да осветява думите. Никога гавра с историята свята. Ако губя, губя само себе си. Ако печеля, печели цял народ. Ако ще спечеля, ще спечели баба, дядо, мама, тати, кака, бачи и всички до един. Амин. Аз съм българско дете. С твоето име се аз гордея. Моята гордост все расте. Искам за България и за Левски знаме да развея. Ти приме си за нас, България, за теб.